Добре. Всичко, което говорихме до тук, беше до някъде целеше и да очерта един контекст, в който да поставим България и Румъния. И бих искал да приключим нашия разговор с един въпрос за отношенията между тези две страни и в този контекст, геополитически, международен, до каква степен двете страни използват потенциала, който имат в отношенията помежду им. Какво мислите, че би могло повече да се прави в отношенията между България и Румъния? Мисля, че двете страни абсолютно така са загубили една, са проиграли една ценна възможност през последните 30 години за координация, за сътрудничество, а, включително сътрудничество и координация в рамките на Европейския съюз. Това, че Европейската комисия и въобще институциите често са ни пакетирали заедно в миналото, вместо да го използваме като възможност, ние непрекъснато сме гледали на него като на някакъв тип неудобство. Когато едната страна дръпне, вместо да дърпа и другата, гледа как да се откачи от нея. И това е някакси един рефлекс, който се вижда и от двете страни в различни етапи, в различни моменти на тяхното развитие. И за мен това е някакси голяма задача, може би, на това десетилетие, да, да се създаде, да се създадат и физическите мостове между двете страни, но също така и политическите, икономическите, и социалните, които да правят абсолютно невъзможно да не се координират техните политики. И от това смятам, че и двете страни много биха спечелили. Разбира се, всичко това е вярно единствено и само, ако и в двете страни има така, реформистски управления и елити, които наистина се стремят към интеграцията на страните в Европейския съюз и които се стремят към така по-бързото европеизиране на практика, а не само на думи. В условията, в които всяка от двете страни често избира различно позициониране международно и една спрямо друга, до каква степен хората, гражданите или гражданския сектор могат да бъдат субекти на една промяна в отношенията между двете страни, която да е в посоката, която вие казвате? Разбира се, че такава промяна няма как да се случи без гражданите. И разбира се, че тя, за да е трайна, трябва да бъде именно подплатена от граждански инициативи и гражданско сътрудничество. И все пак държавите трябва да сложат необходимата инфраструктура на дневен ред, така че да има, и тук говоря както за физическа инфраструктура, така и за политическа инфраструктура, така че да има канали, през които това сътрудничество да върви. За мен, включително изграждането на нови мостове, но и да ви кажа елементарни координационни действия в рамките на Югоизточна Европа по отношение на войната, по отношение на бежанците, по отношение на енергийната политика. Това са съвсем логични, естествени неща, които ако сега започнат да се случват по-интензивно, този интензитет може да продължи и така да се каже, в мирни условия да носи един заряд на по-широко сътрудничество.